Здравейте за всички, които ни гледат в страницата Матрица на успеха с Лети. Днес специален гост ми е инженер Борислав Коцев. Благодаря ти много, Борко, че прие моята покана да бъдеш гост в моята страница и да поговорим за нещо, което ти е много близко, тъй като ти работиш с тази техника, за която сега ще говорим. Много ми се иска да запознаем хората с нея, защото обикновено в интернет пространството, нали, има едни техники, които се повтарят, примерно констелации виждаме на всеки втори пост, или примерно терапия с рода, или нейрографика, и като че ли има и други много стойностни техники, които работят за нас и които могат да ни помогнат, и точно една такава техника според мен е тази, с която ти работиш и която и преподаваш, техниката метафизична анатомия. Искам само накратко преди това да се представиш, тъй като ти се занимаваш с много неща, не е само метафизичната анатомия. Много ми е интересна твоята гледна точка, защото от една страна ти си човек на науката, като инженер-химик, от друга страна си човек, който се интересува какво стои така зад кулисите, всъщност какво се случва. И като един така представител, нали, на мъжете, обикновено те са малко по-рационални, ти съчетаваш точно много интересна гледна точка от логика, интуиция, наука, невидимо, и ще ми бъде много интересен разговор с теб. Опиши се ти с няколко думи на хората, които ни гледат, за да се запознаят малко повече с теб. Здравейте на всички! Радвам се да гостувам при теб, Лети. Това е голямо щастие за мен, наистина. Очаквах го. Казвам се Борислав Коцев и съм инженер-химик, но през последните 6-7 години тази химия я прилагам и в метафизичната химия. Защото химията не е само това, което виждаме с просто око, така да кажа, а има неща, които стоят отвъд. Дори ако вземем една чисто химична реакция, можем ли да видим топлината? Когато казваме, тук се отделя топлина, тук се поглъща топлина, можем ли да я видим? Не, но можем да я почувстваме. Да я почувстваме, да, точно така, да. Така че аз работя с такъв вид химия. И химия, която дава отражение в физическото ни тяло, в околната ни среда, и химия отвъд, наречена метафизика, като през последните 3 години, може би 4, основно в метафизиката се съсредоточих, защото видях, че там има доста какво да се прави. Това е накратко. Да, за мен. Ти си преминал преди това и през други техники, знам, така или иначе. Да. Това не е първото нещо, през което преминаваш. Знам, че аз те свързвам така с нейрографика също така. Чувала съм, че преди това даже съм ти питала за ген ключовете. Тоест ти си преминал през така не кратък процес на други способи, с които си служил или си опознавал така или иначе. Но защо в така последно време, защо ти се спря точно на метафизичната анатомия? Кое беше това, което теб те грабна и ти каза, това е нещо, което смятам, че работи много добре, искам да го изуча, искам да го преподавам, да го споделям с хората? Да, лека препратка ще направя с всички други техники и практики, които съм изучавал преди това. Аз не съм изпрял до метафизичната, аз продължавам с нея напред. Да. Всичко беше един път на творение, на изцеление. Всеки от нас търси как да изцели живота си, децата си, семейството си, любимите хора и да намери щастието. И тук веднага искам да вметна. Откажем ли се от нашите мечти, ние страдаме. Така е. Нека всеки от нас се сети за собствените си мечти. И аз вървях по този път, докато един ден не стигнах до метафизичната анатомия, която ми отвори огромни порти. Защо? Първо, това е една
техника, която работи много финно и деликатно. Дори бих казал, че за да се ползва, за да се разбира и да помага на хората, се иска една чистота от страната на човека, който я практикува. Той да бъде чист. Избрах я още за това, че самата техника не дълбае, тя не се интересува къде, как, какво е станало. Не го търси навсякъде. Единственото, което интересува, са ключовите моменти, емоции, инстинкти, за които днес подбрах информация, за да въведа всички вас в това и да видите как чисто на биологично ниво се случват нещата. И нейната бързина, нейната простота, с която работи. И разбира се, енергията, с която работи. Метафизичната анатомия си служи с енергия. Да, защото има и такива техники, които целят, нали, да те върнат, да го преживееш, да го отработиш. Случват се едни такива процеси драматични, нали, като се хори на такива ретрити и така нататък, ред са узи, ред са поли. Така че... Той тук се случва. Било то след сесия или случва се по време на работа, по време на сесия. Но това е един нормален процес, за който също ще спомена след малко, когато навлезем в малко по-голяма конкретика. Какво означава да се завърши един цикъл на стрес или на травма? Точно това е. Завършването и приключването на един такъв цикъл е свързан с освобождаване и разреждане на енергия. И за това се случват, един казва катарзис, друг плаче, трети го втриса, четвърти започва с това хипервентилиране, нали, дишането. Но това са нормални процеси на изцеление. Тоест всеки си го преживява по неговия си начин, така или иначе. И да, и не. Да. Но като цяло, да. Имах предвид, че когато емоцията мине, нали, както примерно има хора, които от радост могат да се разплачат, например, нали, сълзи от радост. Има други, които ще извикат. Нали. Тоест на една и съща стимулация човек може да реагира по различен начин. В този смисъл. Точно. Да. Индивидуално. Добре, какво всъщност аз искам преди да ти задам този въпрос, първо да ти благодаря, че ти се подготвил наистина много добре с така информация, която да бъде структурирана и подредена, за което много ти благодаря. Това е така с изключително уважение към нашия разговор. И в тази връзка вече от тук нататък искам да те, вече да навлезем в нали, самия разговор, да те попитам вече по-конкретно какво е метафизична анатомия и за кого е тя? Така, първо, което искам да кажа, метафизичната анатомия много бързо се изстрелва напоследък в България. Набира много бързо скорост и хората, които са се докоснали, наистина са осъзнали това. И става едно предаване от уста на уста. Това е най-истинското нещо. Нали, така ми се случи, така го постигнах, нали, доволен съм, това преодолях. Аз не казвам, че всичко се преодолява с магическа пръчка, макар че може, зависи кой докъде вярва, но нещата се случват. И така, какво е метафизична анатомия? Тук също ще направя лека препратка, това го има и след малко в презентацията, която подготвихме за хората, за вас. Но нека кажа, метафизичната анатомия като цяло е един творчески процес, трансформационен процес на разгръщане. Като казвам разгръщане, нека вземем предвид всяка посока. Самата метафизична анатомия ни предоставя възможността ние да случим промяната във всяка област от живота ни. Тук има ключов момент. Промяната. Всеки иска промяна. Всеки заявява промяна. Но, ако самите ние имаме асоцииран страх с промяната,
ние не можем да я случим. Защото тръгвайки към промяната, ще излиза страха. И ние ще спираме. Ние няма да я реализираме. Затова моята препоръка е, преди да пристъпите към категорична промяна, справете се с страховете, които са асоциирани с нея. Метафизичната анатомия обхваща всички емоционални състояния и техните реакции, така наречените инстинктивни реакции. Например, влошено здраве, паник атаки, бърнаут също, всичко, що стои като дори основа на съвременния живот, като непоносимости от как да го кажа, от храни, всичко, да, абсолютно всичко. Защото ще видим малко по-късно, че основата, на която е построена метафизичната анатомия, ще казвам вече мат, нали? Да, за по-кратко. За по-кратко. Това е травмата. И какво е травма, ще разберем също, за да стане по-наясно. Защото, като казвам травма, хората си мислят, че това е нещо много лошо. А всъщност и да, и не. Самата травма обхваща от до. Ще разберем защо. Когато говорим сега за травмата, така бях слушала една дама, която е психолог и ставаше въпрос за предаване за децата и тя каза, вие колкото и да се стараете като родители да правите всичко както трябва, винаги ще оставите някаква травма и винаги ще остане нещо, което детето реагира, дори може да бъде нещо много невинно, което може да създаде така или иначе ситуация, в която... И това е така, но това не означава, че ние не можем да се справим с нея. Да, това е хубаво. Въпросът опира до мързел. Нищо не се случи, чао. Нали, както казват много хора, да го заметем под килима. Всъщност това замитане по-късно то вече е оставило отпечатък. Оставило отпечатък в енергийното тяло, в енергийните тела, да се поправя, и в биологичната структура на човека, и по-късно това нещо се изразява в здравословен проблем. Но можем да се справим. Можем. Това е хубаво, че има такива техники и аз много се радвам, че сега с теб ще говорим за това нещо, защото когато аз, примерно, правя консултации по матрица на успеха и там, освен основната матрица, има матрица чакри и много често, примерно, когато работя с жени и започнем да проследим, примерно, има, да речем, много често случва, жените имат проблеми с щитовидната жлеза. И много често, когато тръгнем да разглеждаме какво стои зад този проблем, намираме състояние, в което, примерно, жената много дълги години е преглъщала, не е казвала това, което иска да изрази, нали, за да има мир или да няма конфликт или нещо да не се получи. И в един момент, здравословното състояние, то удря веднага в тялото. Но въпросът е, че аз мога да по някакъв начин да го локализирам, да го намеря, но не мога да им... Нали, те често ме питат след това, от тук на къде? Нали, тоест, ето, примерно, твоята техника е начин, по който ти вече можеш да помогнеш на така локализирания проблем. Така или иначе здравословен, който се е получил. Да, точно така. Чудесно, супер. Много добре. Ти, освен това, и преподаваш този метод, нали така? Да, преподавам. Да. И наскоро дори предстои обучение, доколкото сподели с мен, да. Да, обучение ще има през февруари месец 2024 година. В слайдовите съм го сложил, всеки ще го види кога е също. Ние ще оставим информация така или иначе за тези, които искат да се свържат. Просто нека хората, които така или иначе вече са до момента, в който е назрял и искат да работят със себе си, да имат и контакт с теб и да могат да се свържат с теб. Другото, което искам да попитам, тъй като ти си работил с различни техники, така или иначе, докато стигнеш до... Първейки така по своя си път, каква е разликата? Кое е нещото, което прави мат по-специално като техника? Най-специалното, което я прави различна като техника, е, че тук не се
когато помагаме на човека, когато работим с него или с себе си, както ще стане ясно, или с друг, може и с животни, растения дори. Чудесно. Но там ще кажа, като дойде времето, какво е специфичното. Не се изисква ние да говорим за преживяването. Тоест, техниката не изисква да вкарва човека в травматичното събитие. Това я прави много бърза и много по-различна от друга. Аз знам, на база опитност, казвам в момента, нали, че всеки иска да се разкаже житие и битие. Ма тъй стана, ма и тъй го направихме, ма тъй ма хвана, ма така беше. Това не се интересува мат от него. Как се е случило? Ключовите за успешна работа, за изцелението с мат е емоция и инстинкт, най-накратко. Тоест, ти сега с него ще ни говориш. Тоест, аз дори подготвих това, за да видим как тези два ключа са толкова, как да кажа, показателни и кое ги прави различно. Защо един вид преживяване на един човек, за един човек е травматично, а за друг сказва нищо особено. Нали? Просто абсолютно да. Така е, наистина е така. Това прави техниката различна. Освен това, бих искал да кажа някои моменти, поради които си заслужава да се изучава тази техника. Дори и човек да ни я ползва да става професионалист, да я ползва за себе си, в семейството си. Първо, много бързо човек успява да трансформира душата си, да трансформира тялото си, ума си, без да се налага да преживява миналото. Това не означава, че няма да има спомен. Напротив, всички спомени остават, но отношението към тях вече е друго. Много бързо човек се освобождава от болката, без да е необходимо да знае самите незгоди, които са я предизвикали. А чрез начина, по който се изработва това освобождаване, те водят след себе си и промени на съвсем други нива. Дори в генетиката, в родословното дърво, както ще стане ясно след малко. Човек се научава много бързо и лесно да намира скрити подсъзнателни програми, които го задържат в живота и не му позволяват да продължи напред. Бързо разбира посланието на травми, които се носят дори от предшествениците ни, които са съхранени в ДНК-то ни. Много бързо се разрешава безпокойство, тревожност, депресия и подобни ситуации в живота ни. Това е добре, защото между другото в днешно време, това, което поне аз съм забелязала, не знам твоето виждане какво е, че все повече млади хора говорят в диапазона между 20 и 30, когато те са така най-дейни, най-активни. Все повече чувам от тях за панически атаки, за тревожност, а това са хора в, според мен, най-активната си възраст и това е като една направо пандемия все едно. Аз благодаря на Бог, че не съм имала сблъсък с такъв тип дискомфорт, но имам хора около мен, които години наред се борят и всъщност медицината, тя тук не мисля, че някаква помощ може да окаже особено кой знае каква. И тук една такава техника като мат може да бъде изключително полезна за всички тези хора, които буквално са като корабче в море и не знаят на къде да поемат и какво да направят в една такава ситуация. Точно така. Много, много ще им помогне тази техника. Освен това, тя много добре се съчетава с нейрографика. Аз лично работя. Защо? С тест също се съчетава добре. Дори на някои ключови моменти мат е взаимствал неща от китайската медицина, за работа по меридиани. Но това е много специфично, само когато е необходимо. Да. Защо казвам, че се съчетава и с нейрографика? Понякога човек, не понякога, дори много често, човек не иска да
чувства себе си. Не иска. Защо? Защото става уязвим. Това е, разбира се, филми. Това са филми, които текат. И ако започне да усеща тялото си, да чувства и назовава емоциите си, все едно той ще бъде разсъблякан, разголен, бит, унищожен, ще умре, край, няма го. Това също е илюзорен свят. Това е илюзия на чужда идентичност. Това е другия ключов момент, за който ще говорим след малко, че мат работи с идентичността. И когато човек с години е приел такава идентичност, която тя въобще не му е присъща, но я живее, и дойде момента да я разруши, все едно, че за него значи обезличаване. А то не е така. Намира себе си, но той... Също съм... Това, което също съм забелязала е, не знам ти дали имаш такива хора, аз познавам няколко. Има хора, които не могат, примерно, да остават сами със себе си, не могат да бъдат в тишина. Аз това го свързвам с това, че човека не може да се свързва с себе си, нали? Защото когато останеш в тишина, в главата ти нахлуват много мисли. И има хора, които постоянно, да речем, звучи музика, телевизор, нещо, което да разсейва мисълта, за да не... как да кажа, да я разсейва, точно това е за мен, така го виждам поне аз. Да. Хайде, като свърши ли да не те прекъсвам? Да. Точно обратното. Например, в тишината става спонтанен процес на свързване с себе си. Но този човек се страхува от това. И то, както го каза и ти, нахлуват мисли. Той не иска да ги мисли тези работи. Не иска да чувства това, което се свързва с него. Не иска да даде изражение на това, което крещи в него. И му казва, спри или продължи. Това е начинът ние да потискаме интуицията си и да не се движим в синхрон с всичко, което се случва в космоса и се спуска към нас. Тук сега ми хрумва един въпрос. Не знам при теб дали въобще идват такива хора, защото съм склонна да си мисля, че може би те не биха потърсили решение, но все пак ще го задам. Има хора, които твърде много са свикнали да потискат емоциите си. По някакъв начин, знаеш, особено примерно при мъжете, не плачи, не проявява емоции, нали, така, някои така са възпитавани във времето преди, нали. И при теб идват ли хора, на които им е изключително трудно да... Дори те самите знаят, че нещо не е наред, обаче дори не могат да го локализират. Толкова някак си не са се вглеждали в себе си и въобще не знаят откъде да започнат и какво да направят. Да, идват. Идвали са много такива хора и аз започвам с тях чрез нейрографика. Полека. Да. За това, от което започнах, ето тук е място. За да може човека полека да започне да се обръща, да чувства себе си. Някой си мисля, че това е слабост. Точно обратно. Слабост е ние да натрупваме неразрешени емоции и травми. Те в един момент толкова стават оплетени, че само някой да те докосне и ти си за 0,005 секунди си изригнал в гняв. Ето това означава натрупани неразрешени емоции и травми. Много интересно. Много ще ми бъде интересно това, което сега ще споделиш с нас. Да. Просто нямам търпение да започнем. Добре. Откъде ти искаш да... Нека започнем директно с презентацията, която подготвихме за вас. Добре, окей. Подготвям я. И така, метафизична анатомия. Тялото ти говори, чуваш ли го? Това е мотото на метафизичната анатомия. Въобще, можем ли ние да чуваме телата си? Какво иска да каже тялото? Както преди малко казахме, дай глас на тялото и душата. Не го потискай.
този глас, който да му дадем, не означава, че ни прави слаби. Точно обратно, прави ни силни. Така. Единственото невъзможно пътуване е онова, което никога не си започнал. Нека това послужи за всеки от вас и да си отговори от какво се е отказал и после е съжалявал. Или какво е започнал да прави и го бави и си казва, ма сега не е. Ма сега не е момента. Ма момента е след 10, 15, 20 години и когато се обърнем, ние вече сме над 70. Ако стигнем дълбока старост, живи и здрави, добре. Да. Метафизична анатомия и думата мета и метатяло. Метафизичната анатомия е създадена от Ивет Роуз. Ивет Роуз тя гостува, някои от вас може би са я гледали на фестивал Коледна искра. Една шармантна дама, много приятна. Тя е родена в Южна Африка, живяла в Южна Африка, после в Намибия. Към ден днешен живее в Бали. И тъй като има 2 малки деца, основно в момента работи онлайн и 2 или 3 пъти в годината пътува до Лондон или някои други места, които са и така по-заявени, ако мога да кажа. Думата мета означава отвъд. Затова, когато говорим за мат, метафизична анатомия, изобщо мета като цяло, значи отвъд видимото за нас. То съществува, но ние по този начин с това просто не го виждаме. Метатяло е обединение на всички енергийни тела, енергийни, вибрационни, как да се изразя, тела, които се образуват нашето, единение, ако мога да кажа, с източника, с космоса, и това е думата метатяло. Тоест, то не е едно, те са няколко нива. Разбиране на метафизичната анатомия, техниката МАТ. Сега, преди малко дори казахме метафизичната анатомия какво е, но нека пак да повторим. Това е процес на творческо развитие и израстване, т.е. едно разгръщане. Процес, който ни напомня как и ни съпътства с това как ние да се свържем отново с себе си, с собствените си мощни способности на Творец, с които ние сме родени всички. Просто обаче сме забравили как да използваме този невероятен талант, който все още лежи в латентно състояние в повечето от нас. Това, което прави техниката метафизична анатомия толкова проста, но много мощна, е успешният езикът, с който работи, наречен емоцията. Основата, на която е построена самата техника МАТ, е вида на отпечатъка, който травмата и стреса са оставили след като са преминали. Тоест, нас не ни интересува самата травма, самото преживяване, а отпечатъка, който е оставен. Начина, по който са преживяни. И отново, разликата с другите техники и модалности, пак ще го повторим, е тази, че при МАТ не се изисква ние да говорим за самия стрес, за самото травматично преживяване, самото ни житие-битие, ма как го направихме, ма така се случи, ма той не се случи, за да отработим дадена травма. В случая се изисква ние да стигнем до първоизточника на този проблем, чрез ключовите на МАТ, които са емоция и инстинкт. Защо е така? Защото в много случаи
ние не знаем какво носим. Много хора са идвали при мен и са казвали, ето едно и също нещо се повтаря по различен начин, обаче аз не знам откъде идва това. Ами няма да знаеш, защото това е унаследена травма, която ти енергийно проявяваш в живота си, без да намираш осъзнаване за това, и се случват ситуации, привличаш това, което да ти напомни за това или да ти даде онези нужди и липси, които са били създадени, когато тя първоначално е била стартирана. Травма. Само, извинявай, че те прекъсвам, един въпрос, като каза, че се повтарят и са унаследени. Не знам защо такава връзка направих. Има много хора, които се намират в токсични връзки. Може би преди това са били в токсични взаимоотношения с родителите. И се повтаря. И това също да. Абсолютно да. Може, освен в токсични взаимоотношения с родителите, да носят такъв вид травма от рода или създадена в утробата, както ще видим малко по-напред, че човека да търси дадено нещо, да запълни дадена липса в себе си на база на тази травма. Да. И става конфликт. Едновременно казвам, така, хем така. Да, абсолютно. И какво да правя? Ами, парадокс, но има начин парадоксите да бъдат разрешени. И ние до някаква степен сме стигнали да живеем или в единия парадокс, или в другия парадокс. Защо? За да можем да чувстваме резултат. Когато сме в средата, в баланса, казваме, никакъв резултат няма. А то съвсем не е така. Просто ние нямаме в този момент ресурсната точка и позиция, за да разграничим баланса от двете полярности, през които се блъскаме. Да. Знам, че първоначално като информация ще изглежда малко разтакано, малко объркано, но повярвайте ми, съвсем не е така. Ако прослушате това видео 2 или 3 пъти, вие наистина ще направите връзката, как се случват нещата. Така, какво прави техниката с нас и с живота ни? Първо, техниката, както казахме, може да се прилага както върху самите нас, така върху семейство, върху приятели, върху деца. Можем да я прилагаме върху животни и растения, но там се изисква доста добре развита интуиция и това се изучава в по-високите нива на МАТ. Може би разрешение, в смисъл човека или не? И това също. Понякога, ако има спешни такива нужди и самият човек не е в състояние да отговори да или не, ние можем да се свържем чисто енергийно с неговата структура, с висшия аз, другите му енергийни тела и да получим информация какво е най-добро за него да се направи. Така че, може би, разрешението се изисква. Да, това е много добро, защото наистина, ето сега ти каза за деца, това беше един от въпросите, които имахме като коментар. Може ли да се работи с деца или има ли някаква долна граница, в която човек да може да трябва да спазва, тъй като аз съм била на обучения, на които имало запитване и са казвали, примерно, не под 18 години, примерно не може или нещо такова. И това беше интересно да го отбележиш, че може всъщност и с деца да се работи тази техника. Да, може да се работи с деца, но наистина има една възрастова граница. Защо? Поради това, че много малките деца, аз, например, работя над 14 години МАТ с деца. По-малките просто задавайки, водейки сесията като въпроси, те не могат да дадат отговор на това. Те просто не знаят
какво ги питаш. Не са стигнали до това ниво. Но чисто с малки деца има такъв подход, който използва мат и не е този стандартния алгоритъм, който се прилага към възрастните. Но за да искаме едно дете, което има вече чисто физически проблеми изявени, работим първо с мама. Логично, защото на енергийно ниво те са свързани така иначе, когато децата са малки. Това не изключва и тати, разбира се, работи се и с бащата и след като се отработят някои неща, се преминава. Често се случва детето изведнъж майката да каже: ами то се оправи, нещо се случи. Ами да, след като мама и тати отработят някои неща, то започва процес при него, с който то да оздравее. Между другото, знаеш ли, сега като каза, направих една връзка с следното нещо. Няма да конкретизирам. Примерно, родителите са в чести конфликти и децата се разболяват. В момента, в който се разболеят децата, родителите, понеже децата са с приоритет, веднага, заведи го на лекар, какво се случва, ти отиваш там, аз отивам там, караниците спират, защото те са фокусирани върху това да помогнат на децата. И се случва, че едва ли не децата използват този механизъм, за да спрат конфликтите. Точно така. На пръв поглед, да. Използват този механизъм, за да все едно да кажат: моля ви се, създайте мир. Да. Но това много малко родители го виждат. И още веднъж казвам, ако се използва тази техника, ние много бързо осъзнаваме нещата. Ние от подсъзнателно, отвъд съзнавано ниво минаваме в осъзнаване, да почувстваме и да видим какво се случва. Много, много е важно да се осъзнават нещата, защото ние точно сега под ние визирам поколението, което е може би 80-те, може би от малко от 90-те, което е така един преход, който трябва едва ли не да ревизира начина, по който сме били възпитавани и въобще по който се гледа на света и да филтрира всичкото това нещо и да предостави на поколението след него един друг модел, който пък и да е адекватен спрямо времето, в което живеят тия деца. Точно така е, да, точно така. Също това, което забелязваме, че примерно много родители, смисъл казват, да речем, детето прави бели или държи се лошо, но всъщност това, което много често виждаме, е един вик за внимание. Тоест, ако то много пъти ти е казало: мамо, виж ми рисунката, мамо, примерно, виж колко съм хубава с тази рокля или там каква пушка имам, ти мамо, примерно си гледаш. В един момент то ще щупи чашата, ти ще си оставиш телефона и ще отидеш вниманието, което ще окажеш, е съвсем различно като вниманието, от което той има нужда, но то е внимание. Тоест, детето е привлякло вниманието ти, като не става по единия начин, привлякло го е по другия начин. Ето, да, но ето сега искам да ти дам финната работа, вече когато човек се изгради като... Тук говоря чисто за специализираната работа в мат, за помагане. Значи, детето е имало в момента нужда от внимание или любов, да кажем. Mm-hmm. И майката или бащата казва: добре, чакай, че това така. То в един момент в него възникват някакви емоции, някакви чувства. Да дам пример, чисто така на прима виста, без да знам какво може да е. Пример, то се чувства в момента като отхвърлено, но празнината за вниманието, за любовта продължава да стои. И то трябва да създаде друга ситуация, която ти каза, дран и една чаша, да я щупи, в която ситуация майката ще стане гневна, гневна е малко пресилено, но малко подгневна, да кажем леко яростна, нали? И
ще отиде да му заслужи вниманието и да му даде любовта. Какво е станало обаче точно в този момент при детето? То получава и асоциира получаването на внимание и любов чрез ярост. Яростта на хората. И вече следват много процеси. Изграждат се невронни пътеки, невронни кодове, отпечатъци в биологична структура на енергийно ниво, с които то вече като израснал възрастен почва да се пита, защо когато имам нужда от вниманието и от любовта, трябва да създам тази ситуация да я получа. А може би самият човек получава изкривена представа за това какво е любовта и вниманието. Точно така. Ето отново се потвърждава илюзорния свят. И това не е истинско. То е било истински ситуации и преживявания, но вече дойде ли момента, в който не служи на човека, той, според мен, е длъжен този човек да намери варианта да прекъсне този процес. Защо? Защото в него стои ресурс да получи тази любов или внимание по съвсем друг и нежен начин, а не на тази база. Абсолютно да. По адекватен начин. Благодаря ти за този пример. Просто чудесен за хората, които ще гледат това, да видят една много финна така линия. Какво се случва зад кулисите на тази ситуация. Да. И така, да продължим да видим какво по-точно прави мат с нас и с нашия живот. Изходната позиция тук е работата във вид на сесия. Какво става по-важното е след сесия. След като проведем една сесия с даден човек, той се чувства някакси като в един нежен поток. Това е едно състояние, в което човека се е уверен в напредъка и в живота си. Защо казвам уверен? Защото точно в такъв момент, в такъв процес, той приоткрива своята автентичност, своята идентичност и усеща наистина силата си вътре в него, че той може да направи това или това. Обаче, това е състояние, което ще изчезне след 7, 8, 9, 10 дни. Това е така нареченият интеграционен, благодаря, период след сесия. И след което обаче зависи от самия човек дали той ще поеме кормилото и това, което е получил като разрешение и като ресурси, ще задържи за напред във времето. Защо става така? Защото всички ние знаем, че за да се създаде един невронен код, една невронна връзка се изисква време. Минимум 25 дни или 20. За да може това да се затвърди като структура в невронната ни мрежа. Ние да придобием новия емоционален ресурс, да придобием новия модел, новото там, за което сме работили. И наистина абсолютно е вероятно през този период ние да преживяваме стари емоции или стари реакции, поради факта, че се изисква такъв период за препрограмиране и пренастройка на невронните мрежи в мозъка им. Въпреки това, травмата е разрешена, изцелена, се изисква такова време. Затова при много хора след сесии давам разни упражнения, как да продължат така до 1 месец, за да затвърдят състоянието си. Да. Един бърз обхват на мат. Това е много интересно. Какво значи бърз обхват? С какво работи техниката? Травми от текущия живот, травми от зачатие, от раждане, отроба, травми от отробата, травми от нашите предшественици, травми създадени от минали инкарнации. Сега, тук казвам инкарнация, като имам в предвид това, че
за чисто обяснение на мозъка, защото знаем, че всичко се случва тук и сега и в някои моменти минали животи, минали инкарнации нямат смисъл, нали, да го наричаме. Но чисто го казвам за обяснение на много хора. Нали, ние като личности съществуваме в много времеви пространства тук и сега. В едно от тези пространства и времеви линии ние преживяваме травми, която дава отражение сега на нас, тук, в тази времева линия. МАТ работи с идентичността, асоциациите, скритите ползи, конфликт в ценностите и две много интересни неща, така наречените душевни копия и чужди идентичности или чужди чистоти. А мога ли да те помоля всяко едно от тези неща малко повече да кажеш, защото някои от хората не са наясно. Тоест, скрита полза. Сега скрита полза си го обяснявам с оглед, нали, на информацията, която имам, но всяко едно просто да кажеш по едно-две изречения за това, което преди малко спомена като... Благодаря ти, но за всяко едно така доста ще се разпрострем и мисля да се спра на някои по-интересни и това са душевните копия и чуждите идентичности. Окей, чудесно, добре. В обученията по МАТ или пък тези, които гледат видеото и са преминали обучение по МАТ, знаят какво е душевно копие. Но нека въведа малко за тези от вас, които не са били на обучение. Душевното копие са едни, така, да може да ги представя като енергийни джобове, едни замръзнали части от нашето тяло, където енергията не тече. И с времето там се създава физически проблем, било то в орган, система или пък нещо друго. Обикновено това представляват, тези душевни копия представляват са на хора, които са ни налагали агресивно поведение, изливали са гняв върху нас, ярост, заставили са ни да правим определени неща. Насилието е много явен показател за такива душевни копия. МАТ успешно се справя с такива неща, които са в метателата на хората. Чуждите и всъщност идентичности, много малко се говори за това и защо много хора не могат да постигнат напредък. Не могат, защото ако към това са страхове, първо да кажа, чуждите и всъщности идентичности. Ако към тяхното метатяло има такава същност, то информацията в много случаи се филтрира през нея и до самото осъзнаване на човека не достига истинската. Тоест, избирателна чуваемост, избирателна гледаемост, намалена сензитивност. Това са само ярки примери. Чуждите идентичности могат много други неща да направят и когато ние не се справим с тях, човек няма да реализира промяна. Нито към по-здравословно състояние, нито към ползотворен и пълноценен живот. Първо е необходимо да се справим с тях. Това е доста интересно и някои много интересно ми стана, да. Да, някои биха казали, що за магьосничество е това. Не, съвсем не е така, макар че изглежда така, но е много важен момент от изучаването на МАТ. Много интересно. Сега не знам защо се сетих за момента и от една страна и на отлагането и как една и съща информация, която идва към, примерно аз и ти, чуваме едно и също нещо и ако ни попитат какво сме чули, може да сме чули съвсем различни неща. Реално. Да. Може да се дължи на чужда идентичност, може и да не е, макар че моите наблюдения показват, че в повечето случаи е. Да.
Повече за тези неща, мили хора, в обучението по МАТ. Много е интересно, повярвайте ми. Със сигурност. Така, да преминем по-нататък към интересните неща. На какво се базира? Базира се МАТ, разбира се, базира се на травма. Много пъти до тук споменавахме тази дума. Но всъщност какво е това? Това е преживяване. Определението за травма не съществува и не е открито до сега. Това да се има в предвид. Защо? Защото ако наистина се опитаме да открием някаква такава обосновка, дори Габор Мате, някой от вас, които са гледали Габор Мате, той е корифей в тази област. Да. Отдал живота си на работа с това. Дори самият той в своите лекции, в трудовите си, които има, за мен той е уникален. Много харесвам Габор Мате. Не е дал определение за травма. Защото травмата от един се преживява по един начин, от друг се преживява по друг начин. Тоест, за едно преживяване е травматично, за друг не е. Всичко това зависи от нашата предразположеност към събитията, които се случват. Дори и дадено събитие да се окаже за нас тежко, ние може да имаме емоционалния ресурс да го завършим и то да не остави никакъв отпечатък в нашето енергийно и биологично тяло. Важно е да имаме в предвид и да разберем значението на това преживяване, на тази травма и защо самата неразрешена травма е важна за благополучието и емоционалното състояние на човека. Тук някои биха казали, как една травма е важна за благополучието на човека. Така е. Ако започнете да надниквате по-осъзнато в по-дълбочина, да видите самите механизми, как се случва, какво се случва с нас, ще стигнете до там, че ние задържаме травмата, за да чувстваме благополучие в живота си. Това е ключов момент, с който трябва да се справим. Кога възниква една травма? Тя възниква, когато човек е несигурен и се чувства под заплаха. Примерите за това могат да включват физическо нападение, злополуки, наранявания или пък други събития, които включват заплаха за оцеляването на човек. Когато станете свидетел на нараняване на някой друг, също може да представлява травма. Включително гледане на снимки, на видеоклипове и на филми. Това ми е много смисъл. Ключов момент. Веднага давам пример. Имах група от 6 момчета, 6 или 5. Хайде 5 да кажа. 5 момчета по нейрографика. Преди 2 години. Бяха уникални, повярвайте ми. 5 клас момчета. Защо давам този пример, когато точно казах, че може да се създаде травма само когато се гледат филми, снимки или присъстваме като свидетел на събитие. Едното от децата ми казва: много се страхувам, господине, от самолети. Много. Аз викам: добре, спокойно. Защо? Ти колко пъти? Аз не го питам ти летял ли си, а директно го питам: ти колко пъти си летял с самолет и какво се е случило? Аз, казва детето, никога не съм летял с самолет. И нищо не се е случило. Питам го аз: откъде знаеш тогава, че се страхуваш от самолет? Аз денонощно гледам такива филми. Много ги харесвам, казва. Значи той едновременно харесва да преживява, нали, всички тия моменти, обаче се изстрахува от самолет. Виждате ли? Това е един ярък пример. От тук нека си направим всички ние извод. Какво гледаме по телевизиите, какво слушаме, къде присъстваме, в какво участваме и къде ни е насочена енергията. Да.
Между другото, извинявай, че те прекъсвам сега. Искам да кажа нещо, което според мен е много важно. Имах разговор преди време с една майка, такава млада като мене, когато тогава малкия беше малък, и стана въпрос, че аз си приспивам детето, нали, в смисъл, гасям лампата, тишина е, няма в стаята никакви шумови такива, нали, телевизори, музики и така нататък. И смисъл по този начин. И нали, тя ми отговаря типък, нали, как може такова нещо. Нали, аз мога на телевизор го приспивам. И искам тук да обърна внимание, че децата могат, и не само децата, дори ние самите, големите, когато човек заспи, да, той може да е заспал, но всъщност той не си изключва слуха. И ако до него в този момент, примерно, някой гледа екшън или нещо друго, т.е. детето, примерно, спи или мъжът ти спи или жена ти, и ти си пуснал, той приема всичкото това нещо и то влиза директно подсъзнанието. В подсъзнанието. И е много важна тази хигиена точно на това, да се замислим, че, нали, много хора дори както ти каза, че е много важно какво гледаш, къде си, нали, в каква информация поемаш, но това, както в будно състояние трябва да се следи, е хубаво да обърнем и внимание и в състоянието, в което ние спим, къде, примерно мястото, помещението, където си почиваме, наистина да бъде за почивка и да нямаме странична информация, защото ти не знаеш какво поемаш в този момент, какво се случва. То реклами, то екшени, там всякакви неща. Не знам, аз телевизия от много години не гледам, нали, но общо взето колкото пъти съм включила телевизор, само насилие и реклами за лекарства. Имам чувство, че само това върви по телевизията. След малко и за него ще споменем. Точно така. Да. Това е цел на някой друг. И за мен беше важно така да го отбележа това като информация. Също извинявай, че те прекъснах. Спокойно, това е абсолютен пример и малко ще допълня тук, защото някой каза, как изобщо може да стане така? Виждал съм го. Ами как става? Ами то е написано, бе, хора. Четете го. Това не е чисто в метафизичната анатомия, но тя си служи и с това. Първо, когато спим, в каква мозъчна вълна се намираме? Ние преминаваме алфа, тета, ниска тета, докато стигнем до делта вълна. Чудесен момент за програмиране и набиване в подсъзнанието. После вие нямате спомен и знание за това, откъде е дошло. Но то е, там е. За така... Абсолютно. Това става успешно и чрез мозъчните вълни. Да. Така. Значението на травмата се крие във факта, че тя има мощна роля за промяна на живота. Защо? Защото вашата травма, нашата, без значение на създадената, променя живота на децата ви, на внуците ви и на всички. Защото науката епигенетика показва, че травмата създава биологична промяна, която може да продължи в поколения напред. Това означава, че травмата, която хората преживяват, дори просто да я свидетелстват, може да създаде физически и емоционални промени в бъдещите поколения. Най-мощното нещо на метафизичната анатомия е в повечето случаи при хората е, че не винаги е необходимо да се знае произхода на травмата. Защото вие, съгласете се, ако работите с такава травма, създадена от предците, например, някой случвало се да ни харесва даден вид храна, обаче да не знае защо ни я харесва. Сигурно. Да. Някой задал ли се въпроса, защо не харесвам това и ми се е повдига от това, само като го гледам или го подуша? Ами най-вероятно някъде от предците или в отроба или нещо се е случило да повръща, да се токсикира нещо, или пък в този момент да се е случило нещо да бъде асоциирано с тази храна. И когато вие видите подсъзнателно да се напомни, че това ще ви убие, едва ли не. И за това не го понасяте, не го искате и ви е гадно. Давам пример. Нали? Да. Това е несъзнателното нещо за произхода на дадена травма.
Това, което въобще ние не знаем. Симптоми на травма, емоции и инстинкти. Тук ще навлезем малко така в конкретиката на самата техника МАТ. Тук има много дебати. Емоции, чувства, инстинкти си възможни, от всякъде се разглеждат. Нали, аз в момента ще говоря от метафизичната анатомия. Има много объркване. Защо са емоциите са така, инстинктите така, но има една много финна и тънка граница. Нека разкажа малко по наблюдение и опит от себе си, който имам. Когато говорим за симптоми, се има предвид първоначалното оплакване, защото има много слоеве на симптоматиката. Веднага давам пример. Когато видя, нали, постове или нещо, контролирай гнева, контролирай вината. Има и други такива емоции. Моят опит показва, че е невъзможно. Опитвала съм се, не се получава. По-скоро трябва да разбереш какво се случва. Точно така. Защо го вметвам тогава? Тук, точно на това място, където казах, първо източника на емоциите и слоевите след него. Защото гнева е вторична емоционална реакция. Той е резултатната край. Тази, в която нашия мозък присъства. Но преди да се задейства, там има първопричина. Там е истината. Там, в първопричината. И когато стигнем до нея, разрешим, той няма да ни се налага да го контролираме, защото, повярвайте ми, да контролирате гнева и вината, ще изразходвате 5 пъти повече енергия и накрая ще сте така сломени, изтощени и 3 или 5 дни ще се наложи да се просните и да кажете толкова такива дни имах трудни, с такива трудни моменти. Напротив, не е било така. Било е така, че вие сте искали да изконтролирате всичко това и сте изхабили купища енергия и не е било необходимо. Да, и то става като една спирала, нали, в повечето случаи. Да. Истината е първопричината. Един симптом се задейства винаги, когато имаме дразнител. Е някаква стресираща точка. Това е така наречената тригърна точка, точка на задействане, тригър point. Да, червен бутон. Червения бутон, да, ти също го знаеш. И когато тогава се отпушва, нали, емоционалната реакция. Когато възникне едно стресиращо събитие, то се запомня в подсъзнателният ум и симптомите проистичат от това събитие под формите на видови фобии, тревожност, депресия, паранои, окъра, посттравматично разстройство, стресово разстройство, вина, също която казах, гняв и една много интересна емоция – срам. Това, повярвайте ми, е много, оказва се препъни камък за много хора да се изработи, защото самия срам е многопластов, самия срам е много добре скрит, много добре дооформен, добре дошлифован, за само и само да ни бъде показан. И накрая се стига до там, че самия срам се срамува от себе си. Той така е, как да кажа, инсталиран още от ранните ни години и е толкова дълбоко прикрит, че ние въобще не си даваме сметка за него. Точно. Аз сега веднага си сещам за такива, нали, не целият срам от това, не целият срам, мене ме е срам заради тебе и това нещо влиза и в един момент работи самостоятелно на автопилот. Да, абсолютно. Например, ако вземем вината, тя е много интересна така, защото много хора, дори и аз понякога, я усещам и я чувствам след някакви ситуации, но
Работя я, нали, какво означава това вина? Знаете ли понякога, че вината е оправдателна реакция? Използваме вината за оправдание. Оттам можем да видим с какво тя е асоциирана. Ние с какво асоциираме тая вина, която в момента чувстваме. И знаете ли най-честото, около 75% какво е асоциацията с тази вина? Това е отлагането. Знаех си. Вината има и случаи, в които е и наказание към самите себе си, за да просто ние се наказваме, без да го разбираме. Избираме това наказание нали, за да избегнем наказанието от някой друг, той да ни накаже, ние избираме да накажем. Да. И в повечето случаи вината се оказва, че един вид движещ механизъм. Това също е много характерно за нея. Симптомите винаги са готови да ви защитят, за да не се почувствате уязвими при определени обстоятелства, когато се задейства гняв, ярост, пасивно-агресивно поведение или много други. Нека пак вземем пример с гнева, както преди малко казахме. Гнева се задейства по много уникален начин. Тук има и спорове, защото гнева сам по себе си веднъж представлява емоция, чисто като изражение, той изразява себе си като инстинкт, като инстинктивна реакция. Затова казвам, че той е много уникален и се задейства по всевъзможни неведоми пътища, нали, по всевъзможен начин. Например, ако вземем личните граници, къде е мястото на гнева там? Например, Лети, можеш да ме допълниш след малко. Аз сам по себе си съм го работил това и продължавам да го работя, защото работата с личните граници не е просто една физическа лична граница или пространство. Тук говорим за емоционални лични граници. За да утвърдя личните си граници, за да ги покажа и да ги изразя, аз ползвам гнева, там е силата ми. Като не съм намерил друг начин като малко дете, това вече е запечатано, но всъщност, изразявайки личните си граници само единствено чрез гняв, това води до разрушаване на клетката. Защо? Защото чисто биологично, за да се изрази гнева, на нас не е необходим кортизол, адреналин, всевъзможни хиляди биологични процеси, ензими, имунната реакция застава на бий се или бягай, на щрек. Когато ние присъстваме само в това състояние, то разрушава нашия организъм. Стига се и до автоимунни заболявания. Така се натрупва тази емоция с времето и започва едно прекрачване на границите на хората. То е било започнато това прекрачване на границата, т.е. тя не е била уважавана личната граница на човека. И то си има един момент на търпимост. Една точка, която вече, за да си заявиш пространството, за да заявиш, че не искаш това или това те дразни или спри, не го прави, се използва гняв. Да. И в този момент какво се случва обаче? Точно в този момент човек е чут и видян. Какво става по-напред с възрастта? За да бъда чут, за да бъда видян, какво трябва да направя? Трябва да бъда гневен. Трябва да бъда гневен. Ето, виждате ли какви чисто биологични процеси се създават, от които ние въобще не си даваме сметка. Ако за да бъда гневен, значи нещо трябва да ми създаде, да си създам ситуация, за да ме накара да съм гневен. Да. И в този смисъл гнева служи на човека. Служи да случва това. И ето как се губи много време да се опитваме ние да работим с гняв, с вина, с вторични, резултатни емоции. Всъщност
И ние няма да разрешим травма, няма да разрешим проблема, защото истинските първопричини стоят преди тях. Много хора се фокусират върху тази симптоматика на гнева, на вината, на срама, за да разрешат дадени неща, но се оказва без резултат. И то е така. Да, но пък и е много смисъл, както ти каза, за гнева, нали, човек, за да има добре изразени ясни граници, трябва да му бъде показано как да ги изразява. И ако те са били пристъпвани многократно, той след това ще му бъде много трудно да ги заяви. И точно това се получава, примерно. Тук няма да навлизам. Много ми се иска да кажа нещо, но ще го спестя, нали, към момента. С оглед на това, ние трябва в момента да работим с много неща, които имат корените им стоят много дълбоко в нас и дори не си даваме сметка колко е дълбока кореновата система на това, с което ние първа сега работим. Да, така е. Благодаря ти за допълването. Сега нека няколко накратко неща кажем за разликите между травма и емоция, защото за тези от вас, които искат така да навлязат по-съществено да разрешат неща, да знаем, че то е до тук, каквото, нали, го говорихме. Емоцията е ключа към разрешаване на травма. Тоест, това са симптомите. И има съществени разлики. Травмата, както казахме, е преживяване. Ние имаме емоции, които са заложени в нашата биологична структура от опита на нашите предци, от нашия личен опит в живота ни. И ролята на тези емоции е как ние изразяваме себе си и как ние реагираме на околната среда, на всичко това, което е около нас. Нека имаме в предвид, че ние сами създаваме това. Никой не ни създава нещо от някъде другаде. Само отново да напомня, че травмата е преживяване, което оставя на човека или емоционален, или физически белег. Дори самия спомен от това случилото се събитие оставя в период от време в човека и създава симптомите на, както казахме преди малко, депресии, тревожности, бърнаути и много други неща. Тук е място да кажа, разбира се, че емоциите могат да бъдат положителни и отрицателни. Кой ги категоризира за такива? Сам по себе си човека, защото за една емоция е положителна, за друга емоция е положителна. Самите емоции накратко и пряко са свързани с нашите инстинкти. Какво е това инстинкт? Това са реакциите. Има различни видове инстинкти, т.е. различни видове реакции, които са свързани с дадена емоция. И самите инстинкти се активират от рептилоидния ни мозък, разбира се, по време на травматичното събитие или след него. Защо тук казвам по време или след? Например, ако в момента се случва нещо, което е заплаха за живота ви, вие мислите ли какво да направите? Или не, просто... действаш инстинктивно. Точно така. Действаме инстинктивно. И т.е. инстинкта изпреварва в този момент за части от секундите емоцията. Но ако наблюдаваме други травматични ситуации, които не са в пряка заплаха за нас, ние, наблюдавайки тези ситуации, чувстваме някакви емоции. Да. Обаче след като премине там 5-10 минути или нещо, започва инстинктивната реакция. Тоест наблюдаваме нещо и се чувстваме как да кажа, каква емоция да... Нали, все едно, че разпарчадосани, разпаднати, нещо такова. И примерно след час, два, три,
се създава някаква такова инстинктивно усещане в нас, че искаме да се скрием от света, да останем сами, никой, нали, да преживяваме това. Това е един инстинкт на това да се скрия. Това се учи по-задълбочено в обучението по метафизична анатомия и как, когато работим с изцеляването на травма, какво правим точно с тези два ключа – инстинкт и емоция. И точно как става възникването, кое е първо, кое е второ и как се случва, отново в обучението. Със сигурност ще бъде много интересно. Да. Сега, завършване на травма и оцеляване след травма. Всичко зависи от това как човека е реагирал след като преживее събитието. Травмата не винаги прави човек по-силен. Това може да накара човек да бъде по-малко чувствителен към бъдещите събития, бъдещи травми, което за съжаление означава, че той успешно е потиснал и заобиколил миналите травми. В резултат на това често се случва разболяване, тъй като циклите на стреса, на травма, на предишните травми не са завършени от тялото и по-точно от нервната система. Много интересно. Да. Това, което някои хора възприемат като все едно да съм силен, всъщност е способността на някого да се отдели и да заобиколи, да избяга и да се съпротивлява с справянето на травмата си. С годините и хората са забравили как да завършват самите цикли на травмата, за които учим отново в обучението как става това завършване. Това не означава, че човек не може да го направи. Напротив, може да завърши тези цикли. Този процес на завършване на травми е начин на разреждане на задържаната енергия в нервната система. След като започне цикъл на приключване на травмата, това може да отнеме до 25 дни, както казахме, поради невронните кодове, или напластеното постепенно разреждане на тази енергия от травмата, която дори чисто на физическо ниво е оставила отражение в мускулите и в органите и най-вече в фасцията. Вече се знае, че фасцията има памет и тя съхранява много емоции. И тази памет много бързо се предава в тялото и кореспондира тялото, работи с нея. Не кореспондира, т.е. се използва и работи. Защо? Защото съдържа много вода фасцията, а водата има памет. Точно така, да. В момент, примерно на настъпване на травматично събитие, мозъка и нервната система търсят инстинктите, с които да оцелеят. Например, вцепеняване, замръзване. Кой от тези инстинкти ще се намери и ще се приложи, за да оцелее човек? И в много случаи човек се страхува да пусне травмата. Защо? Защото все едно, че за него това означава да изтрие инстинктите за оцеляване. Разбирате ли, това е чисто на едно ниво на дисинхрон. Как ще освободя тази травма, като тялото ми казва не дей, защото ако разрешиш тези инстинкти, ти ще си умрял, ти няма да си оцелял, ти как ще оцелееш? А то не е така. Защото тук в даденото преживяване в травмата имаме интегрирани инстинкти, интегрирани емоции. Тоест тази травма се е превърнала има вече придобила форма. Да. Хората имат различни начини на завършване на тези цикли на травма, които изучаваме в обученията по метафизична анатомия. Как става това разреждане, как става това завършване на травмите, как да продължим напред. Нали? В много случаи човек не иска да си пусне
самата травма, дори осъзнавайки всичко това, той каза, защото му носи бонуси, носи му плюсове и решава да продължава да живее по този начин. Има много хора, които дори сблъсквайки се с някакво заболяване или заболявания, не са склонни да преосмислят, примерно, настройката си, чисто ментална, и това понякога им коства и живота. В други случаи пък няма осъзнаването, че това е необходимо. Има хора, може би, от по-вече старото поколение, които са малко, все чакат отвън някой нещо да им даде, да им, не знам аз, някакво лекарство, вълшебно хапче, Да. А всъщност ключа винаги е в нас, така или иначе. Да, така е. Така, какво прави самата травма? Тя случва едно заглушаване. Заглушаване на нашата идентичност, на нашето благополучие на живот. И с това заглушаване тя придобива сила. И защото тя вече е оставила отпечатък, който подхранва. Къде може да се намира този отпечатък? Краткият отговор е навсякъде в тялото. Чисто физически. Дори енергиен отпечатък оставя. Стават едни пробойни, с които в енергийното поле се работи. Съхранява се под различна форма, като вид емоция, в различни части на тялото. Нали, както казах, навсякъде. Тази форма на тази емоция може да чисто физически да бъде фиброзна съединителна тъкан или пък отслабени невронни пътища, слаби синапси или пък слабо електрохимично предаване в мозъка. Нали, знаем, че мислите там има експлозия, експлодират се едно, че енергия. Ако това е слабо, т.е. човека просто може да е с намалена умствена способност. Или може би имаш предвид, има също такива състояния, в които няма добро уросяване на... Също, да. Но тук доброто уросяване не е само на мозъка, то може да касае и крайниците, нали, ръце, крака. Също гръбначен мозък, мозъчен ствол, лимбична нервна система, но това са едни термини чисто от биологията, за които ще говорим повече в обученията по МАТ и какво по-точно правим с тях. Да. Самото заглушаване, какво се има в предвид? Както казах, това е процес, който до такава степен се е разраснала травмата. Защо? Защото тя многократно е била заобикаляна. Какво означава това? Не е намерена първопричината, не е изцелена първопричината, а около нея само са натрупвани вид успокояващи неща. Не ме разбирайте погрешно. Това не значи, че човек няма нужда в първия момент да бъде успокоен и доведен до спокойно състояние, за да продължи да работи по дадено нещо. Но ако не продължи после с разрешаването на това и пак дойде следващия момент, в който ние да успокоим нещо, това е чисто заобикаляне. Така травмата се разраства, заглушава дори нашите чувства, нашите емоции. Ние казваме, не знам какво чувствам, не знам как е, всичко е наред. Много плашещо е, когато някой ти каже, че всичко му е наред, значи... Значи веднага да му задам въпроса. Нима ти нямаш преживявания в живота си, че всичко ти е наред? Нима ти си се отделил от деца, от семейство, родители и всичко е наред и ти нищо не си преживял? Той вече започва малко да се размъртва, нали? Да. Да, и преди въобще човек да се зададе тези въпроси за преживяванията, той е придобил една емоционална скованост, една емоционална студенина.
Да. И така, нека да минем на бързичко и тук да видим самите инстинкти, безчувственост, заобикаляне. Това е много съществен момент въобще в нашето съществуване, това заобикаляне на нещата и си мислим, че всичко е наред, нали, като ги заобиколим. Инстинктите са реакции, които имат прикрепени емоции. Най-накратко. Нали. В повечето случаи емоция и инстинкт, те едновременно се изстрелват и се получават дадени неща. Нали, с нас. Гняв пак да вземем. Това инстинктите са едни реакции, които ние не ги мислим. Те просто излизат, затова казваме инстинктивна реакция. Представете си само, че ако трябваше да мислим всеки път какъв инстинкт да използваме, ние нямаше да стигнем до тук. Нали? Нямаше да сме живи, защото няма време за това. Но какво е интересното при така наречената дисоциация? Понякога казваме една безчувственост. Това е много съществен момент, когато ние използваме техниката МАТ да работим. И нека видим малко повече за това заобикаляне. Какъв илюзорен свят се създава, какво се случва днес в обществото и онези хора, които не спират да плачат. Това също е много интересен момент. Дисоциацията, това е вид заобикаляне на някаква пречка. Обикновено тук говорим за заобикаляне на травмата, която се е задействала от нашата среда. Разбира се, термина дисоциация не се ползва само от МАТ. Той се ползва в NLP, в психология, психиатрия, в много други техники, но много малко говорят за това. И защо се оказва, че това е неправилен начин за разрешаване и за изцеляване на нещата? Защото много техники, много похвати за личностно развитие се основават на идеята за това, за заобикаляне. Например, има разни инструменти, които се използват, за да позволят на дадения човек да продължи напред поради голям срив. Ако този човек в момента се намира в много тежък шоков срив, използваме такива инструменти, за да го стабилизираме, такива заобикалящи. Като, например, дават се на човека утвърждения. Или пък нещо друго, за да се стабилизира в този момент. Но това с течение на времето се оказва грешен инструмент за преодоляване на травмата. Да. Така. Ако се сещаш нещо, спирай ме, питай, защото аз мога да си бърборя сладко. Просто се замислих, че всъщност така иначе, колкото и да заобикаляме, ние в някакъв момент трябва да се сблъскаме с това, което се случва, за да можем да се справим. Няма как да се случи иначе. Поне аз в ситуациите, в които съм виждала хора, които ги заобикалят проблемите, те не си дават шанса да ги разрешат. Точно това така. ми дойде така на ум, като те слушам просто. Така е, и колкото повече заобикаляме, толкова по-трудно става с времето. Това е абсолютно факт, доказан. Да. Илюзорен свят на база дисоциация, заобикалки. Както казах по-горе, много често на хора се дават разни вярвания от рождение, за да преодолеят неща, но в много случаи се оказва така, че човека остава заблуден и си мисли, че е разрешил проблем или е изцелил травма. Представете си мислите или чувствата като невронни магистрали в мозъка. Промяната на мисъл или чувство е точно като изграждането на страничен път на магистралата. Изчистили сте пътеката около препятствието, но не сте изчистили самото препятствие. И нека вметна какво, нали, сега като препятствие говоря тук за първопричината за травмата.
към която е прикрепена дадено чувство или емоция. И много често тук се случва да ме питат, ние наистина не разбираме какво е чувство, какво е емоция. Има ли разлика, няма ли разлика? Има разлика. Чувството е вашето отношение към околния свят, изразено чрез емоцията. Някак се излиза така, че чувството не притежава заряд, а е отношение. Самите чувства изглежда, че нямат заряд, но имат полярност. Те са като двойки. Например, радост, скръб, любов, омраза, възмущение, възхищение. Емоцията обаче има реакция на база дразнител, както казахме по-горе. Следователно е възможно да се опитате да разрешавате травма, като работите върху вярвания или чувства, но никога няма да можете да така да кажа, трансформирате истинската травма, ако стоите съсредоточени само върху чувствата. Това физически е невъзможно, защото се оказва погрешен подход, погрешен път като инструмент. Например, да построиш една къща само от боя, вместо да й сложиш дърво или пък тухли, да кажем. Може би тук, аз не знам защо така ми идва като чета този илюзорен свят, спадат може би всички хора, които имат различни зависимости, с които да избегнат, как да кажа, да се включат в реалния свят. Това може да са зависимости към алкохол, наркотици. Тук дори може да са тези модерни зависимости към електронните устройства. Тоест, влизаш в свят на игри, там някъде нямата, ти си някъде другаде и си прекарваш така дните и бягаш. Така е. Вижте сега, в днешно време се изисква да положим огромни усилия и да разполагаме с голям енергиен ресурс да преодолеем тези зависимости. Защо? Защото от всякъде ни бомбандират, както започнахме днескашния ни разговор, че ти си нещастен, защото нямаш това, ти си нещастен, купи си това, стани зависим от мен, стани зависим от това, направи така, това е най-правилно. И ти, човек, за да се справи с всичко това, се иска енергиен ресурс. И чисто зависимостите не винаги се водят пряко с работа с емоциите. Това е абсолютно правилен подход, ако започнем работа с емоции. Но да вземем цигари. Какво означава пушенето, държение на цигари? Значи, един път имаме зависимост към никотина, чисто химическа. Втори път имаме емоционално-психологическа. Трети път чисто двигателна, да държим цигарката. Значи, една такава зависимост с цигарите, ние трябва да я работим едновременно по трите варианта. Не знам, стана ли разбираемо за зависимост. Аз, понеже не съм пушач, но все пак ми беше интересно с оглед на това, че познавам хора, които имат зависимост. Да, исках да кажа, че в една зависимост има химическа, биологична, чисто двигателна, психологическа, там е съвкупност от неща. Да. МАТ работи с зависимости, но бих казал, че човека трябва да положи големи усилия, за да отработи нещата. Какво се случва днес в обществото? Както казахме, телевизии, радиа, реклами, билбордове, облъчване, ти си незадоволен, ти си нещастен, те не ти го казват така. Те ти го казват, ние се грижим за теб, защото ти си нещастен. Да, ти си болен. Ти си болен, да. И ние се грижим за теб. Значи ти бъди нещастен и болен, а пък ние ще продължаваме да се грижим за теб. Да. И ние живеем с едни чувства, едни емоции, не разбираш, че какво става, защо сме толкова гневни, агресивни, откъде идва всичко това? Ето от тук идва. Отговорете си, хора, на въпроса. Имаме всичко. Защо смятаме, че живеем в недостиг? Какъв е изходът от това?
критична, реална мисъл и преценка. Да знаете истината, а не да се чувствате добре, когато сте манипулирани. Защото така се получава. Много хора се чувстват добре, когато са манипулирани. И още много интересно искам да кажа. Човек сам прилага върху себе си манипулацията и после обвинява друг, че е бил манипулиран. И това е така, защото човек е направил избора на някаква база, от някаква гледна точка. Отговорете си сами за вас, от каква база правите изборите си. Тоест, вие автоматично изманипулирате себе си, за да се чувствате добре, защото понякога да искаме да живеем с истината не означава да живеем в лукс, а означава да живеем в достатъчност за момента. И в много случаи се оказва така, че всичко, което ние, така да кажа, проявяваме във външния свят, го проявяваме на база травма, на базата на липсата и нуждата. Затова тук тези неща, които говорим, разбира се, прирастват чисто в енергийно ниво. Когато вие манифестирате, проявявате неща, които искате, но не сте изчистили, не сте отработили такива травми, такива моменти, вие ще ги проявявате от тази база на липси и нужди. И т.е. вие ще правите копи-пейст на неща, които са травматични, трудни, сложни, и после ще си задавате въпроса, защо отново се случи така? То е видно защо, нали? Защото става копи-пейст и това усилва, нали... Изходната точка е една и съща, привличаш едно и също. Трябва да смениш. Дори в холограмния свят да го вземем, това е абсолютно същата логика, нали? Абсолютно, построяваме нещата. Да. Много интересен момент с хората, които не спират да плачат. Реших да включа тази информация. Кои са тези хора? Много ми е интересно от началото на слайда да гледам тая последна. В хората, които не спират да плачат, мога така да кажа, има да ги разделя на две. Ама те все са неспиращи, нали? Попадат в тази категория. Плачът като цяло може да бъде начин на завършване на травма. И той е такъв. Сега може да си отговорите на въпроса: не плачи, ти си мъж. Когато кажете на 2-годишното, 3-годишното, 4-годишното си момче. Много пъти хората са били наказвани. Ето детето. Дори и по-възрастни хора, когато са плакали. Така че плачът се е превърнал в един отрицателен начин за тялото да завършва естествения цикъл на травмата. Значи, не знам дали в момента схващате идеологията. Плачът чрез него може да се завърши травма, да приключи. Но когато той се е превърнал в начин, отрицателен начин за завършване на естествения цикъл на травма, какво ще прави човека и детето? Той ще се стреми да не плаче, само и само да не изпитва срама, неудобството от всичко, което му е набивано, и така той няма да успява да завърши дадено травматично събитие. Защото вече е направена негативна подсъзнателна връзка с плача. И това кара възрастния индивид да се чувства конфликтен, да се чувства несигурен, когато поне че тялото му да изрази плач, очите му да заплачат. И затова в много случаи, когато работим с травмите, за да потисне човек плача, казва: схвана ми се гърлото, една топка ми се появи. Това е точен абсолютен конфликт, защото иска да избликнат сълзите, а той не ги пуска. Той се срамува от това или пък някаква друг вид негативна асоциация има набита там в подсъзнанието.
Но в други случаи обаче, хората се чувстват сигурни, когато плачат. Защо? Защото това е техният начин те да се справят с емоциите. Тоест, когато те плачат и плачат, и плачат, и не спират, те се чувстват 50% по-ресурсни, по-подкрепени в плача, за да се справят с изблика на емоции. Защото никога емоцията не е дна, когато работим или разрешаваме травматичен момент. Те са букет. Да. И за това бих казал, поривът или нуждата да поплаче някой Естествено. е естествена и никога не бива, така да кажа, не е добре да бъде потискана и спирана. Но не е добре това пък да се превръща в неспиращия плачещ човек. Защото, както казах преди малко, той ще асоциира себе си, че е 50% по-ресурсен да се справи с това. Просто трябва да се намери един баланс. Излей емоцията, доколкото имаш нужда и така. Да. И така, имаме още малко, много интересни неща. Браво! Един много интересен момент. Защо хората не винаги се изликуват? Да. Работим, но и той правим, обаче. На мен самата ми се случват такива моменти, уж все правя някакви неща и все цикля някъде. Да. Виждам го и в хората около мен, примерно записват се на някакви курсове, четат книги, там правят някакви практики и същата ситуация по някакъв такъв по-различен начин след това, пак отново и пак си в същия цикъл. Да. Ами защо, хора? Защото има саботажи, има самосаботажи, има ползи. Един от важните моменти е да разберем, че кои са скритите емоции, които стоят за дадения проблем. Нали, това вече многократно го казах до тук. Когато работим върху разрешаването на травма, ние се фокусираме върху действителния произход на травмата. Уж я разрешаваме, после бам, пак се връща. Защо? Нищо не сме свършили. Да, защото причината, поради която травмата и емоциите могат да се върнат, е неразрешения самосаботаж и скритите или така наречени вторични ползи от нея. Когато определени емоции служат, ние сме склонни да се опитаме да ги задържим, да ги възвърнем, да възвърнем познатите ни чувства, да възвърнем познатите ни емоции, познатите ни ситуации, защото там сме сигурни. Когато се освободим от травма и разрешим свързаните с нея емоции и всичко друго, проистичащо от нея, можем да се почувстваме леко объркани, леко отслабени, леко неуравновесени, дори и стресирани. Защото по един или друг начин тази травма или емоции са се превърнали в част от нашата идентичност, онази, другата. Тоест и начина ни на живот. За това се случва така. Ползата от работата с метафизична анатомия, че се идентифицират всички тези ключови проблеми, ключови моменти с вторични ползи, самосаботаж, емоции, инстинкти, конфликт в ценностните ни системи. И когато ги идентифицираме и ги отработим, се случва едно разрушаване на нашата фалшива самоличност. Разрушаване на фалшивата ни идентичност, която ние всячески сме изграждали на база травматични събития или системи от фалшиви и грешни вярвания. Затова в такива моменти човек се чувства малко объркан. Когато малко безтегловност. Да, и в безтегловност също. Или пък нарича себе си празномие. Да, защото ти си служил на някакви други неща и изведнъж
започваш да приоткриваш собствената си сила, божествената си сила, творческата, и ти не си я разпознавал до сега. Ти първа започваш да я опознаваш. Затова казвам, мат е пътешествие. Корабът е в безопасност, когато е на пристанището, но това не е целта на корабите. Да използвам този цитат, за да не използвам изтърканите думи комфортна зона. Нали? Да. Защото това ми звучи много, много по-готино така. Да, абсолютно да. И накрая бих ви казал, ето тук, къде можете да ме намерите, как да се свържете с мен, откъде да започнете. Всеки може да започне от индивидуални сесии, от групова работа, от книгите за метафизична анатомия. Съжалявам, че тук не намерих време да ги поместя, да ги видите как изглеждат. Те са на английски и на руски език, но ако някой от вас се интересува, нека ми пише, ще ви изпратя откъде да ги закупите и по какъв начин. Особено дебелата жълтата книга, тя е перфектна за много бърза ориентация в нещата. Нали, спрямо това, което чувстваме, реагираме, къде, какво ще се случи и много други интересни моменти. Да, тази книга, която Ивейт Роуз показа в лайфа, нали? Да, жълтата книга. Да. И следващото обучение, което ще е 16-18 февруари, което ще бъде зашеметяващо. Защо? Защото виждате, че тук освен мен има и Ивейт Роуз. Тя ще присъства на обучението по МАТ ниво 1. От извора ще черпят. Да, така че ще чуете и неща директно от извора. Аз съм дипломиран инструктор и преподавател по МАТ 1 директно от Ивейт Роуз. Това беше от мен подготовката на тази презентацийка. Добре, аз ще оставя така иначе пак координати след видеото за връзка с теб, да могат да се свържат, тъй като нали, в момента ние сме на запис, така иначе ще оставя координатите, които ти ми дадеш, да оставя в коментар, така че всеки, който иска, да може съответно да направи връзка с теб. Нали, и той има достатъчно време, така или иначе още не е настъпила и новата година, така че всеки от вас, който желая, има достатъчно възможност да се свържи с Борко и да осъществи контакт, да се отговорите и да зададе въпроси. Предполагам, че на всеки един би отговорил, каквито и въпроси да има, нали така? Така е, да. Аз виждам, че в момента има въпроси, които се пишат, но дайте ми време на всеки да мога да отговоря по-индивидуално. Ще го направя. Добре, ние с теб така или иначе в хода на разговора отговорихме на въпросите, които бяха зададени преди това в коментар. Така че няма да ги повтарям. Ние, нали, смисъл, хората, които са ги написали, изглеждайки нашия запис, всъщност ще намерят отговора на своите въпроси вътре в самото излъчване. Искам много да ти благодаря. За мен беше много интересно всичкото това, което каза, просто тъй като аз имах много бегла представа за техниката и когато ти говориш, просто все по-интересно ми ставаше в каква дълбочина се простира тази техника, методика, не знам как да нарека, и с колко дълбоки пластове работи, и всъщност колко нещата са свързани и как ние можем да си помогнем за всякакви, ще го нарека, дискомфорти от абсолютно всякакво естество, емоционални, физиологични, да си бъдем полезни по един много щадящ, казвам щадящ, защото това да ходиш по лекарите, може би да търсиш някакви причини и да приемаш някакви препарати. Не отричам, разбира се, медицината, тя си има своето важно значение. Говоря, че понякога можем да си помогнем
да случим нещата по най-добрия начин за себе си и с още една такава помощ, която може да дойде като един балсам върху това, което сме направили като букет в нашето състояние, защото всеки има неговия букет от такива. Много ти благодаря. Лайфа стана малко по-дълъг, обаче смятам, че няма едно изречение, което да не е стойностно в него и което да не си заслужава да бъде изгледан до края. Това, което ти искаш да кажеш като последно към хората, които ще ни гледат? Първо, благодаря на теб. Благодаря, че ми предостави това пространство да споделя всичко това. Да стигне до повече хора. Това, което искам да ви кажа е: не спирайте да търсите истината и чистотата. Понякога е болезнено. Болезнено е да се откажем от нещо, но повярвайте ми, да се откажем от нещо е правилното в този момент. Да не си блъскаме главите на всяка цена да случваме нещата. И не спирайте да се трансформират. Не спирайте да работите с това пътешествие, да изцеляваме душите си и телата си. Знаете ли, тялото е изражение на нашата душа и енергия. Значи, щом е изражение, какво е то? То е част от тях. Нали? И когато го има на физическо изражение даден проблем, то значи го има вече започнал и другаде. Благодаря на всички, чест и почитания, които ще гледате това, ще присъствате в това пространство, което е едно пространство на уют, топлина и спокойствие. Благодаря ви. Благодаря ви. И аз благодаря и вярвам, че това видео ще достигне до всеки, който има необходимостта в този момент да достигне до него. Спокойна вечер! Спокойна.